Парк Стара Загора съвсем скоро ще бъде превърнат в жилищен квартал. Разчистването на храсти и дървета вече е започнало, алармираха природозащитници. Кой премахва дърветата и има ли начин строителството да бъде спряно, разказва Димитър Иванов. Парк Бедечка в Стара Загора съществува от около половин век, но вече години наред всъщност не се води парк. Казусът с превръщането му в жилищен комплекс започва през 2003 година, когато огромна част от 400 декара са реституирани и в момента са частна собственост. По-късно за тази местност е прият и подробен устройствен план, позволяващ строителство. Това става преди 5 години. Аз имах 11 забележки в общинската сесия, единствен гласувах против и им казах, че това е абсолютно незаконно, което се прави с това застрояване. Никой обаче не е обжалвал това на време. Така 5 години по-късно тук вече се строи, което изправи на нокти защитниците на природата. От общината в Стара Загора обясниха, че е започнало разчистване на терена за изграждане на инфраструктура, тъй като частни собственици са пожелали да строят. Всеки един квартал и всеки един приет план предвижда съответната инфраструктура, място, откъдето ще минават комуникациите. Това са канализация, водоснабдяване, ток, разбира се, улично осветление, уличната регулация, където ще мина. Част от собствениците на имоти, които се обявяват в защита на парка, са обжалвали плана за застрояване с идеята да го спрат. Те очакват решение на Върховния административен съд, след като този в Стара Загора е отхвърлил исканията им. Миналата година все пак са постигнали малка победа в войната за спасяването на природата. Като общински съветник успях да постигна една паспортизация. Над 1500 дървета са маркирани в този парк. И лошото е, че няма контрол в самия парк, тъй като който си иска му да осъча дърво. От общината са категорични, че няма да допуснат премахване на ценни дървета в парка, където и в бъдеще ще има зелени площи. Идеята е тези дървета, които са оценени като ценни дървесни видове, да бъдат запазени при предстоящо строителство. Единственият вариант за цялостно запазване на 400 декара като зелени площи е общината да отчужди частните имоти, което на този етап не може да се случи, защото би струвало над 20 милиона лева. За новините на Ново от Стара Загора, Димитър Иванов.